Новини и събития на живо, проверени факти, удобни функционалности. Свали обновеното приложение БНТ News. Добро утро. Часът е 7. Вие сте с Посвети у нас. Аз съм Ангел Бончев. Ден преди крайния срок Продължаваме промяната и Демократична България ще внесат документи за регистрация за общо явяване на предсрочните парламентарни избори. Двете политически формации вече подписаха споразумение, в което заявяват, че поемат ангажимент заедно да продължат демократичната промяна. В предишното Народно събрание двете партии бяха представени от съответно 53 и 20 народни представители, което беше далеч от необходимото мнозинство за провеждане на политика и излъчване на правителство. И още един политически проект ще бъде представен. Ива Митева и Любомир Каримански ще представят създаването на коалиция заедно. И двамата бяха от гражданската квота на Има такъв народ. С новата формация те смятат да се явят на изборите за Народно събрание на 2 април. А споразумение за увеличение на основните работни заплати и месечни социални плащания в Български пощи ЕАД ще бъде подписано в Министерството на транспорта и съобщенията. Документът е резултат от постигнато споразумение на ръководството на дружеството с синдикалните организации. В края на месец януари в Български пощи започна подписка в цялата страна за организирането на стачни действия, ако не бъдат изпълнени исканията на синдикатите. От света Сирия ще отвори още два гранични пункта по границата си с Турция, през които да преминават камиони с хуманитарна помощ. Това е решено на среща при закрити врата на Съвета за сигурност на ООН, съобщи заместник генералния секретар, отговарящ за хуманитарните въпроси Мартин Грифиц. Той пристигна в Алепо на фона на сериозни критики за забавянията на помощта за справяне с последиците от разрушителните земетресения. Той се срещна и с сирийския президент Башар Асад. Сирийският посланик в ООН Басам Сабах заяви, че хуманитарната помощ ще може да преминава през всички гранични пунктове за период от 3 месеца. Сирия подкрепя доставянето на хуманитарна помощ в региона през всички гранични пунктове. Ще направим всичко необходимо, за да гарантираме доставката на помощи за хората в Северо-Западна Сирия, един от бедстващите райони, обявени от нашето правителство. 181 часа след труса вчера, двама братя Харун на 8 и Еюфан на 15 бяха спасени в Турция. Турският вице-президент Фуат Октай съобщи, че 574 деца са открити под руините и нямат оцелели родители. Спасителните екипи постоянно прекратяват операциите по издирване на оцелели и фокусират вниманието си върху хуманитарното бедствие след земетресенията, при които загинаха близо 40 000 души в Турция и Сирия. Заради тежки условия в турския град Адамаян започна да се разпространява краста. Най-малко 3 души са убити, а 5 са ранени при стрелба в университета в Мичиган. Полицията отцепи кампуса и издирва стрелецът. В Туитър беше съобщено за стрелба на 2 места, близо до академичната сграда Бърки Хол и до залата за атлети. Няколко сгради в кампуса бяха евакуирани и обявени за безопасни 2 часа след стрелбата. Полицията съобщава, че извършителят е един, описване като нисък мъж с маска. 50 000 студенти живеят в кампуса на университета в Мичиган. Отменени са всички учебни занятия за следващите 48 часа. Нова Зеландия обяви национално извънредно положение за трети път в историята си. Причината е циклонът Габриел, който предизвика наводнение, свлачища и огромни океански вълни. Бедствието наложи евакуации, а множество хора останаха блокирани на покривите на къщите си. Около 225 000 души са без електричество. В ранните часове на деня Габриел се намира на около 160 км югоисточно от столицата Окланд, близо до източното крайбрежие на Северния остров, един от двата главни острова на Нова Зеландия. Очаква се циклона да продължи да се движи на югоисток. Остават обявените тревоги и на Северния, и на Южния остров. Евакуирани са всички крайбрежни населени места. Пътищата остават затворени, няма мобилни връзки. Жителите на най-засегнатите райони са призовани да се запасят с вода и храна. Няма данни за жертви, но все още не може да се каже колко души са принудени да напуснат дома си и колко са ранени. Нова Зеландия до сега обявявала извънредно положение заради земетресението през 2011 година и заради COVID-пандемията.
и към днешния празничен ден на 14 февруари. Денят на влюбените – доказателство, че любовта е вечна. Такъв пример е ливада с формата на сърце в Англия. Фермерът Уинстън Холс започва да работи по ливадата си преди десетилетия, когато е починала съпругата му Джанет. Засажда хиляди дъбове дървета на едно от полетата в фермата си в югозападна Англия, а върхът на сърцето сочи към дома, в който Джанет е отраснала. А какво следва в денят започва до новините в 8, ще ни кажат Христина и Симеон. За да успееш днес, трябва да научиш първи, да провериш фактите, да подредиш важното, да владееш времето. За теб усъвършенствахме нашето новинарско приложение. Ти винаги искаш да си в епицентъра на събитията и можеш да избереш аудиострима на БНТ. Така получаваш достъп навсякъде, за да можеш да слушаш ефира на БНТ 1. Свали безплатно обновеното приложение БНТ News и използвай новите функционалности по всяко време, където и да си. Споделяме важното.